Евгений Минчев. Гледаме станция нова по нова и слушаме поета Евгений Лермонтов. Днес се чувствам секси и готин. Обух си черните лачени боти. Но нещо друго ми грабна окото — среброто. Не онуй секси среброто, дето на Нели води хорото, а дето сребърно сребром сребри, мазно като сирене бри. С надежда да бъда от вихра разбран. Направо поет до поета, а до поета поетеса. Да си припомним Сашка Цветаева от Дупни, от Випден с Понова. Лешка стана ми колешка, ще си взема аз бележка, че обича тя певици с големи, моля, ръкавици. Лешка си обича фолк певици, стига те да нямат големи ръкавици. Лешка най-ми любима. Критикуваме за трима. Ако Нешка ви запее, и светът ще онемее. Наистина да онемее човек. То талант. Днес се чувствам секси и готин. То талант. Обича тя певици с големи, моля, ръкавици. То се лее. Абе, то талант. Като ги слушам тия двамата, плачат за една съвместна стихосбирка. Техният поетичен цикъл направо ще изцикли поезията от праха на забравата Мария. Но нещо друго ми грабна окото. Фолк певици, стига те да нямат. Не онуй секси среброто. Критикуваме за трима. Сложих се днес целия златен, как инак да докажа, че съм обратен. И светът ще онемее. Прекланям се пред вашия талант, госпожо Васева. Поклон, дълбок поклон.